10 век преди Христа. Една жена прекосява 2400 километра пустиня, носейки повече злато, отколкото повечето краля биха натрупали за цял живот. Тя не идва, за да завладява територии, нито за да сключва военни съюзи. Идва, за да задава въпроси. И това, което се случва между нея и Соломон в онази нощ в Йерусалим, ще породи родословие, което ще премине през 30 века и ще завърши едва през 1974 година. Преди да продължим с видеото, искате ли да укрепите молитвения си живот и същевременно да помогнете на нашия канал да расте? Подготвих материал с повече от 50 специални молитви, които да ви водят. Кликнете върху линка в описанието и помогнете на нашия проект да разпространява Словото Христово. Представете си сцената. Годината е приблизително 950 преди Христа. В крайния юг на арабския полуостров, където днес се намира Йемен, съществува кралство, което контролира най-ценния продукт на древния свят. Това не е златото, не е среброто, това е тамянът. И жената, която управлява това кралство, току-що е получила обезпокоителни новини от търговец на име Тамрин, който се е завърнал от пътуване до Йерусалим с разкази, които изглеждат невъзможни. Той говори за цар, чиято мъдрост надминава всичко, което тя някога е чувала, за храм, покрит с злато от пода до тавана, за двор, където среброто се третира като обикновен камък. И тя, савската царица, чието име Библията никога не разкрива, но която по-късните традиции ще нарекат Македа или Билкис, решава, че трябва да види това със собствените си очи. Това, което тя прави след това, предизвиква всяка политическа и икономическа логика на нейното време. Тя не изпраща посланици, не праща дарове чрез пратеници. Тя самата организира керван с невиждани до тогава мащаби и тръгва на пътешествие, което ще отнеме между 2 и 3 месеца, преминавайки през около 65 спирки по пътя на Тамяна, пресичайки пустини, където температурите надвишават 4-10 градуса през деня и падат до близо нулата през нощта. И тя носи със себе си 120 таланта злато, еквивалента на повече от 4 тона от метала, освен подправки в количество, никога преди не превозвано до Йерусалим, и скъпоценни камъни, които биха накарали всяка кралска съкровищница да изглежда скромна. Тази жена не прави дипломатическо посещение, тя прави залог, въздействие. Откриването установява както материалното величие, така и личното измерение на решението на царицата, създавайки любопитство относно нейните истински мотиви. Сега едно нещо трябва да стане ясно за това, коя е била тази жена и откъде е идвала. Савското царство, разположено в днешен Йемен, не е било коя да е територия. То е било нервният център на търговията с тамян в древния свят, контролирайки търговски път, който се е простирал на повече от 1900 километра от планините, където са растели дърветата за Ливан, до пристанищата на Средиземно море. Гърците и римляните са наричали този регион Арабия Феликс, щастлива Арабия, и то не случайно. Савеите са владеели до съвършенство изкуството на отглеждане, събиране и транспортиране на тамян и смирна, продукти от съществено значение за религиозните ритуали в целия древен свят, от египетските храмове до вавилонските олтари. Един дромедар е пренасял средно 240 кг стока и е успявал да измине до 48 км на ден. И савската царица е командвала кервани с стотици такива животни. Но забележете какво прави това пътуване още по-необикновено. По-късни асирийски документи разкриват нещо завладяващо за Арабия от онази епоха. Жени са управлявали. Между 9 и 7 век преди Христа асирийските записи документират най-малко 8 арабски царици, наричани царици на арабите. Една от тях, Самси, се появява на видно място в аналите на Тиглат Пилесер III и Саргон II.
Това означава, че Савската царица не е била аномалия. Тя е била част от традиция на женско лидерство, съществувала в региона много преди нейното време. И тази жена, свикнала да командва и да й се подчиняват, е била готова да прекоси пустинята, за да срещне един мъж, чиято слава е достигнала до ушите й. Помислете за ситуацията от другата страна. В Йерусалим Соломон царува над Израил в разгара на своята мощ. Баща му, Давид, е обединил племената и е установил столицата. Но именно Соломон превръща Йерусалим в един от най-впечатляващите градове на древния свят. Храмът, който той построи за Бога на Израил, погълна 7 години труд, ангажирайки десетки хиляди работници. Вътрешните стени бяха облицовани с ливански кедър и покрити с 600 таланта чисто злато, около 22 тона от метала. Светая светих, най-свещеното място в храма, беше перфектен куп с размери 9 метра във всяко измерение, изцяло позлатен. 2 херовима от маслиново дърво, всеки висок 4 метра и половина и със същия размах на крилете, пазеха ковчега на завета. И това беше само храмът. Кралският дворец, наречен Дом от Ливанската гора, е отнел 13 години за изграждане. Размерите му са били по-големи от тези на самия храм. Соломон е притежавал 1400 бойни колесници и 12 000 коня. Годишният му доход в злато е достигал 666 таланта, приблизително 24 тона, еквивалента на повече от 10 милиарда долара по днешни стойности. Библията отбелязва, че по време на неговото царуване среброто в Йерусалим е било толкова обичайно, колкото камъните. Всички чаши в двореца са били златни, нищо от сребро. Среброто не е имало достатъчна стойност за трапезата на царя. Оценете мащаба. Когато Савската царица най-накрая пристига в Йерусалим, тя не влиза в кой да е град. Тя влиза в това, което в онзи момент е било вероятно най-богатото място на лицето на земята. И тя носи със себе си състояние, което представлява значителна част от богатството на собственото й кралство. 120 таланта злато, подправки в невиждано количество, скъпоценни камъни и според една традиция, корен от балсамово дърво, растение, което е съществувало само в Сава и което тя е предложила като уникален, неповторим дар, жест на признание за величието на мъжа, когато е дошла да опознае. Но защо е дошла? Библията предлага изненадващо прост отговор. Тя дойде, за да го изпита с трудни въпроси. Еврейският текст използва думата хидот, което означава гатанки или загадки. Тази жена, владетелка на едно от най-проспериращите кралства в света, прекосява пустинята не за да преговаря за търговски договори, нито за да урежда политически бракове. Идва, за да задава въпроси. Идва, за да разбере дали мъдростта на Соломон е истинска или просто пропаганда. И тук нещата стават интересни. Библията не записва какви са били тези въпроси. Казва само, че Соломон е отговорил на всички тях и че нищо не е било твърде трудно за обяснение от царя. Но по-късните еврейски традиции, особено Таргум Шени и Мидраш, са запазили някои от тези гатанки. Една от тях гласяла така: «Идвам от земята, изливам се като вода, и ако се борави неправилно с мен, изгарям къщата. Що е то?» Соломон отговорил: «Петрол». Друг въпрос: «Когато духат силни ветрове, се огъвам като тръстика, нося слава на богатите и срам на бедните, слава на мъртвите и срам на живите, радост за птиците и страх за рибите». Що е то? Отговорът бил ленът, използван за направата на елегантни дрехи за богатите, савани за мъртвите, въжета за връзване на престъпници и мрежи за риболов. Това не са били тривиални въпроси. Те са били тестове за енциклопедични познания, за способност за разсъждение, за разбиране на природния свят и човешките общества. И Соломон е отговорил на всички. Но мъдростта на царя
не се е проявявала само в думи. Царицата е наблюдавала всичко – храната на трапезата му, организацията на неговите служители, облеклото на слугите, начина по който са сервирали виночерпците, всеизгарянията, които той е принасял в храма, и библейският текст използва значим израз, за да опише нейната реакция. На иврит се казва, че в нея вече нямало руах. Думата руах може да означава дух, дъх или вятър. Обичайният превод е, че тя е останала без дъх. Но смисълът е по-дълбок. Нещо в нея се е изпразнило пред това, което е видяла. Целият и предишен опит, цялото и разбиране за величие и мъдрост е трябвало да бъдат реорганизирани, за да поберат това, на което е била свидетел. Тогава тя направила своето изявление. Думите, които излезли от устата й, са запазени както в първа книга на царете, глава 10, така и във втора книга на летописите, глава 9, и заслужават внимателно отношение. Тя казала, че е чула в земята си за постиженията и мъдростта на Соломон, но не е повярвала на разказите, докато не е видяла със собствените си очи. И тогава добавила нещо необикновенно. Нито половината не ми е била казана. В мъдрост и богатство ти далеч надхвърляш това, което бях чула. Нито половината. Тази жена е контролирала един от най-големите търговски пътища на древния свят. Тя е имала достъп до информация от търговци, пътуващи от Сава до Египет, от Месопотамия до Индия. Нейните информатори са били най-добрите, които парите са могли да купят. И въпреки това, когато пристигнала в Йерусалим, открила, че цялото й разузнаване, всичките й доклади представляват по-малко от половината от реалността. Но посещението не завършило с изявления. Имало е размяна на дарове, която заслужава детайлен анализ. Царицата дала на Соломон 120 таланта злато, подправките в невиждано количество и скъпоценните камъни. Библейският текст специално подчертава подправките, отбелязвайки, че никога повече в Йерусалим не са пристигали подправки в такова изобилие, както тези, които савската царица дала на цар Соломон. Това не е било риторично преувеличение. Тамянът и смирната са били продукти, които са растели само в много специфични региони, главно в Южна Арабия и по крайбрежието на Сомалия. Сава е контролирала този пазар и царицата е предавала количество, което обикновено би било разпределено в продължение на години търговия. В замяна Соломон дал на царицата всичко, което тя пожелала и поискала, освен това, което й дал от своята кралска щедрост. Тази фраза от библейския текст е интригуваща. Какво е пожелала тя? Какво е поискала? Библията не уточнява, но фразата подсказва, че е имало разговори, преговори, направени и изпълнени искания, и тогава тя си заминала, връщайки се със свитата си в своята земя. Тук библейският разказ завършва, но историите за това какво всъщност се е случило между Соломон и савската царица тепърва започват. Етиопската традиция, запазена в Кебра на Гаст, книга за славата на царете, написана през 14 век, но базирана на много по-стари традиции, предлага драматично разширен разказ. Според този текст, царицата, тук наричана Македа, останала в Йерусалим 6 месеца, учейки се от Соломон. В последната нощ от посещението й, Соломон подготвил банкет с особено пикантни храни и не предложил вода на царицата. Тя била обещала да не взема нищо от дома му без разрешение. В средата на нощта, с непоносима жажда, тя станала да пие вода. Соломон я конфронтирал, обвинявайки я, че е нарушила обещанието си. Като компенсация, тя се съгласила да легне с него. Този разказ повдига сериозни въпроси относно съгласието, които модерните читатели не могат да игнорират. Но етиопският текст представя резултата като положителен. Македа забременела. Върнала се в Сава и родила син на име Менелик,
което означава син на мъдреца на арабски. Когато Менелик пораснал, той пътувал до Йерусалим, за да се запознае с баща си. Соломон бил толкова впечатлен от него, че поискал той да остане и да управлява Израил. Но Менелик настоял да се върне в своята земя и при майка си. И тук историята поема в неочаквана посока. Според Кебра Нагаст, когато Менелик напуснал Йерусалим, той не си тръгнал сам. Бил придружен от първородните синове на свещениците и благородниците на Израил. И един от тях, синът на първосвещеника, взел със себе си ковчега на завета, заменяйки го с реплика. Когато Соломон разбрал, имал сън, в който Бог му казал да не преследва ковчега, тъй като божествената воля била той да напусне Йерусалим. Прехвърлянето на ковчега символизирало прехвърлянето на божественото благоволение от Израил към Етиопия. Този разказ е в основата на една от най-дългите династии в човешката история. Соломоновата династия в Етиопия, която твърдяла, че произлиза директно от Соломон и Македа чрез Менелик, управлявала страната с малко прекъсвания в продължение на почти 3000 години. Последният император от тази линия, Хайле Селасие, който се провъзгласявал за 110-я потомък на Менелик, използвал титлата «Победоносен лъв» от юдовото племе. Той бил свален през 1974 година, слагайки край на династична линия, която уж била започнала в онази нощ в Йерусалим. Но колко от тази история е истина? Археолози и историци дебатират по този въпрос от десетилетия. Дълго време липсата на преки доказателства за търговия между Южна Арабия и Израил през 10 век преди Христа караше много учени да поставят под въпрос историчността на библейския разказ. Някои твърдяха, че Савското царство се е появило едва около 150 години след царуването на Соломон. Други предполагаха, че цялата история е по-късна измислица за прослава на Соломоновото царуване. Тогава дойдоха скорошните открития. През 2012 година, по време на разкопки в Офел, зоната между Храмовия хълм и града на Давид в Йерусалим, археоложката Ейлат Мазар откри малък надпис с само 7 букви. В продължение на години учените приемаха, че е написан на ханаански, но през 2023 година Даниел Вайнступ от университета Бен Гурион предложи революционна интерпретация. Надписът е бил написан на савейски, езика на Савското царство в Южна Арабия, и датираше от 10 век преди Христа, точно периода на царуването на Соломон. Една от думите в надписа според Вайнступ е ладанум, ладанум, вид ароматна смола. Надписът изглежда е бил направен върху керамична урна, произведена в околностите на Йерусалим, преди да бъде изпечена в пеща от някой от град Айта, който е бил свързан с доставките на тамян. Това означава, че хора, говорещи езика на Сава, са присъствали в Йерусалим по време на царуването на Соломон и са били ангажирани в търговията с тамян. Това откритие не доказва, че савската царица е посетила Соломон, но доказва, че търговски и културни връзки между Йерусалим и Савското царство са съществували в библейския период. Други археологически доказателства потвърждават тази картина. Следи от канела бяха открити в финикийски глинени съдове на 3 обекта в израелската крайбрежна равнина, датиращи от 10 век преди Христа. Това предполага, че търговски пътища с Южна Азия са съществували много по-рано, отколкото се смяташе досега. А канелата е била един от продуктите, пътуващи по пътя на тамяна. Но може би най-интересният въпрос не е дали Савската царица е съществувала, а защо Библията разказва нейната история по начина, по който го прави. Помислете за литературния контекст. Посещението на царицата се появява в Първа книга на царете, глава 10, веднага след главите, описващи строежа на храма и двореца на Соломон, и непосредствено преди стих, който разкрива годишния доход на Соломон в злато. Царицата функционира като външен свидетел, глас извън Израил,
който потвърждава величието на царя. Тя идва, вижда, остава без дъх, признава, че нито половината не й е била казана, връчва грандиозни дарове, получава каквото пожелае и си тръгва. Това е разказ за валидиране. Но има и по-дълбоки слоеве. Царицата идва от езическо царство. Тя се покланя на слънцето, луната и звездите, както е било обичайно в Южна Арабия през онзи период. И когато пристига в Йерусалим, тя не само признава мъдростта на Соломон, тя благославя Бога на Израел. Благословен да бъде Господ твоят Бог, казва тя, който е благоволил в тебе и те е поставил на Израилевия престол. Понеже Господ люби Израел вечно, затова те е поставил цар, за да вършиш правосъдие и правда. Това обръщане във вярата ли е? Текстът не е изричен, но една езическа владетелка признава Бога на Израел като източник на мъдростта и успеха на Соломон. И това се случва в разгара на Соломоновото царуване, преди неговия морален упадък, преди чуждестранните му жени да отвърнат сърцето му към други богове. Иронията е съкрушителна. В 11 глава на първа книга на царете, веднага след историята за Савската царица, текстът разкрива, че Соломон е възлюбил много чуждестранни жени, включително Моавки, Амонки, Едомки, Сидонки и Хетейки, от народи, за които Господ беше казал на израелтяните да не се женят. И тези жени отвърнаха сърцето му към други богове. Мъжът, чиято мъдрост беше привлякла една царица през пустинята, загуби същата тази мъдрост заради други чуждестранни жени. Но Савската царица не изчезва от Библията. Тя се появява отново повече от 900 години по-късно в думите на Исус. В Евангелието от Матей, 12 глава, 42 стих, Исус се конфронтира с фарисеите и книжниците, които искат знамение. И той казва нещо необикновенно. Южната царица ще се изправи на съда с това поколение и ще го осъди, защото тя дойде от краищата на земята, за да чуе мъдростта на Соломона. И ето, тук има повече от Соломона. Забележете какво прави Исус. Той използва Савската царица като пример за искрена вяра. Тя дойде от краищата на земята, прекоси повече от 2000 километра пустиня, донесе състояние в дарове, всичко това, за да чуе мъдрост. А съвременниците на Исус, които имаха някой по-велик от Соломон точно пред очите си, отказваха да слушат. Царицата се превръща в свидетел срещу Израил. Това е моделът, който преминава през целия библейски разказ. Външни хора, чужденци, езичници разпознават това, което Божият народ често не успява да види. Раав, блудницата от Йерихон, Рут, Моавката, мъдреците от изтока, които дойдоха да се поклонят на младенеца Исус, и Савската царица, която прекоси пустинята, за да задава въпроси. Но има и още едно измерение на тази история, което заслужава размисъл. Пътят на тамяна, по който царицата е минала, за да стигне до Йерусалим, не е бил само търговски път. Той е бил коридор за културен, религиозен и интелектуален обмен, който е свързвал цивилизации в продължение на повече от 1500 години, от второто хилядолетие преди Христа до 6 век след Христа. По този път са пътували не само подправки и злато, но и идеи, вярвания, традиции. Градовете по този път, като Мариб, столицата на Сава, са развили сложни напоителни системи, монументална архитектура и собствена писменост. Язовирът на Мариб, едно от чудесата на древното инженерство, е бил дълъг 680 метра и висок 16 метра, напоявайки площ от 9-10 и 6 квадратни километра и изхранвайки 50 000 души. Когато този язовир се скъсал около 570 година след Христа, Савското царство рухнало и с него изчезнал цял един свят. Градовете били изоставени, храмовете се превърнали в руини, писмеността била забравена. Самият път на тамяна загубил значението си, когато морските пътища през Червено море станали по-ефективни. Всичко, което останало, били руини в пустинята и истории, запазени в свещените текстове. Но историята на Савската царица
Оцеляла. Тя оцеляла в еврейската Библия, оцеляла в Новия Завет, оцеляла в Корана, където тя се появява като безименна царица, която е конфронтирана от Соломон и в крайна сметка се подчинява на Аллах. Оцеляла в еврейските традиции на Мидраш и Таргум, оцеляла в етиопския Кебра Нагаст, оцеляла в ренесансови картини, в барокови опери, в холивудски филми. Жената, чието име Библията никога не споменава, се превърнала в една от най-представените фигури в западното изкуство. Защо? Може би, защото нейната история докосва нещо универсално. Търсенето на мъдрост, готовността да се прекосяват пустини, буквални и метафорични, за да се намерят отговори, смирението да се признае величието, когато го срещнем. И трагедията от осъзнаването, че дори най-мъдрите не са имунизирани срещу падението. Соломон започна царуването си, искайки мъдрост от Бога. Не поиска богатство, нито дълъг живот, нито смъртта на враговете си. Поиска сърце, способно да различава добро от зло, за да управлява Божия народ. И Бог остана доволен от молбата. Даде му не само мъдрост, но и богатство и чест, каквито никой цар преди или след него не е имал. Савската царица стана свидетел на изпълнението на това обещание. Тя видя мъдростта в действие, видя натрупаното богатство, видя честта, призната дори от краищата на земята. Но мъдростта не беше достатъчна. Соломон завърши дните си с разделено сърце, покланяйки се на боговете на чуждестранните си жени, строейки олтари на Астарта и Молох по хълмовете около Йерусалим. Царството, което той беше обединил, се раздели след смъртта му. Синът му Ровоам загуби 10 от 12-те племена. И 5 години след смъртта на Соломон, египетският фараон Сисак Нахлу в Йерусалим и отнесе съкровищата на храма, същите съкровища, които бяха оставили савската царица без дъх. Подправките се изчерпаха, златото беше ограбено. Златните щитове, които Соломон беше направил, бяха заменени с бронзови. И славата премина. Но думите останаха. И сред тези думи са тези на савската царица, отекващи през хилядолетията. Блажени твоите слуги, които стоят постоянно пред тебе и слушат мъдростта ти. Тя говореше за Соломон, но Исус приложи тези думи към себе си, заявявайки, че някой по-велик от Соломон е тук, и изводът е ясен. Ако царицата прекоси пустинята, за да чуе мъдростта на един цар, който в крайна сметка щеше да падне, колко повече ние трябва да търсим онзи, чиято мъдрост не отпада. Днес в Аксум, Етиопия, съществува църква, наречена Света Мария Сионска. Според етиопската традиция, именно там се пази ковчегът на завета, донесен от Менелик преди 3000 години. Един единствен монах е назначен да пази ковчега през целия си живот. Той не може да напуска двора на църквата. Никой друг не може да влезе, за да види ковчега. Традицията продължава, дори ако модерните историци я смятат за средновековна легенда без историческа основа. Но може би не това е същината. Може би същината е, че една история за царица, която прекоси пустинята, за да задава въпроси, продължава да задава въпроси на нас. За това какво сме готови да прекосим в търсене на мъдрост, за това какво разпознаваме, когато я намерим, за това какво правим с нея след това. Царицата се върна у дома. Библията не казва нищо повече за нея. Дали е имала син от Соломон, дали се е обърнала към Бога на Израил, дали е завършила дните си в мир или в смут. Свещеният текст не разкрива. Тя влиза в разказа като комета, ярка и кратка, и изчезва обратно към краищата на земята, откъдето е дошла. Но тя остави свидетелство. Нито половината не ми е била казана. И може би това е последното послание, че колкото и да търсим, колкото и да питаме, колкото и далеч да пътуваме, реалността на Бога винаги ще надхвърля нашите очаквания. Мъдростта, която мислим, че сме намерили, е само началото. Богатството, което мислим, че сме видели, е само сянка.
И царят, когато царицата дойде да опознае, беше само предобраз на онзи, който щеше да дойде след него, онзи, за когото Исус каза, че е по-велик. Нощта на Соломон и Савската царица остава обвита в мистерия. Библията е дискретна. По-късните традиции запълват мълчанието с истории за любов, за съблазън, за синове и династии. Но това, което знаем със сигурност, е следното. Една жена дойде отдалеч, за да задава въпроси, намери отговори, които я оставиха без дъх, призна божествения източник на тази мъдрост, предаде най-доброто, което имаше, и си тръгна преобразена. И нейното свидетелство прекоси вековете, за да стигне до нас, една мълчалива покана да направим същото.